Така, здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в предаването в час по практика с мен Ники днес на 3 декември в четвъртък от 18 часа, както знаете. Само да се отбележа, че сме вече в живо предаване. Само секунда. То не е живо, но... Така, днес ще правим емблемата на някои от колите, но аз забравих точно как се казваше, но вие ми пишете изпълнено. Така, уважаеми зрители, аз тук си записвам всичко, кое как съм го направил. Ето да видите. И тук четвърта, което съм го записал. Така че, уважаеми зрители, така, сега е време да продължим с това. Само секунда. Ще спра за малко записа и след малко ще се върнем с още нещо, уважаеми зрители. Така, уважаеми зрители, ето ни отново. Сега ще правим с пак ролки, така, от туалетна хартия, такива неща. Ако не виждате долу, това е защото е сега, така ще се опитам максимално само да изключа компютър от зарядното, че да не се дърпа от там. Така, мишката също ще сложа тук, за да не се... Така, просто ми е малко сложно. Ето тук ще действам, ще завърта още малко, да се вижда. Надявам се да се вижда, тъй като така светкаме и този прожектор. И започваме. Така, уважаеми зрители, трябва да ги свържем тези двете първо. Така. Днес ще правим емблема на автомобил. Така че отдолу не трябваше да е толкова накриво, но чакайте. Малко ще го... Така. Махам това. Отдолу го хващам и го заштриховам пак. То това изгасне без това. То прожектор не сме го подменяли. Затова и тук ще го сложа. Той няма нужда да ни свети, като изобщо няма ток. Така, малко трябва да притиснете, уважаеми зрители. Да ви питам, дали ви харесва предаването част по логика, което го снимахме в това онзи ден и по-онзи, нали, вчера и онзи ден, на втори, на първи. Част по логика, ви говорих за дупката в Царичина, не знам там дали ви е харесало това. Но така, уважаеми зрители, така, тук би трябвало още едно да такова, но не знам къде съм го сложил, трябва да го намеря. Така, ето го. Така. Би трябвало така да ги направя. От тук да сложа едно и две. Или всъщност ето така едно и две. И накрая едно отгоре да стане, уважаеми зрители. Да, всъщност ето така може да стане. Това ще ни е така. Сега перфорираме тези, уважаеми зрители, отгоре. Това е, че епизод 14, предполагам, миналия път, не помня кой епизод беше всъщност.
Сега ще видя, чакайте малко, сега ще спра записа за малко, уважаеми зрители. Така, уважаеми зрители, това се оказа епизод 13, така че, да. Или 13, или 14 най-вероятно. Ще ви напиша според номера после. Така че, уважаеми зрители, а иначе това всъщност трябва да е и на двете. Аз имам в неделята, сега ще ви кажа, не всъщност събота на 5 имам част по такова, по практика на 5, да. Защото на 6 няма да имам, уважаеми зрители, тъй като ми е Николден, тогава ми е празник и аз няма да снима тогава. Но, така. Аз ще гледам да спре по празниците с предаванията, тъй като хората трябва да си почиват през това време. Аз не съм дължен да ви занимавам постоянно, защото това си е удоволствие. YouTube не е задължение. Аз така го възприемам. То малко накриво стана тук. Ще ги съединя сега тези двете тук. И отсам. Аз вече лепило съм спрял да използвам, уважаеми зрители, в проектите. Понеже... Сега ще ви кажа защо. Тук така, така, така. Просто, уважаеми зрители, не е хубаво да се използва много лепило, тъй като лепилото много замърсява природата като такова. Аз мисля някак си, не знам как да го направя, но искам да ги съединя тук. Аз мога и така да ги съединя после. Но първо ще ги свържа така. Така, сега. Хващаме ги. И тук долу с... Това ги обединяваме. Така едно. Две. То май кламерите свършиха ми. То няма кламери. Чакайте малко, сега ще сложа нови кламери, уважаеми зрители. Аха, и тук им. Трябва сега да си зареда нови, тъй като моите... Аз иначе купувам ето от тези да направя бърза реклама. Много са добри, виждате, уважаеми зрители, така. Ще сложа, че има продуктово позициониране в началото, защото, уважаеми зрители, аз всъщност сега правих така, че позиционирах продукт, който изобщо не ми е платен. Така, добре. Ще сложим в това още да го поштракаме. Май цяло няма да можем или ще можем. Ще сложим така половин, тъма ще ни остане за следващия път. Само на местата, където няма, уважаеми зрители, слагаме. Това е като кула нещо. Кулата на Нотър Дам, уважаеми зрители. Все едно сме я пресъздали, но то няма нищо общо по това.
Ами, уважаеми зрители, ето това, което успях да направя е ето това. Само да извъртам малко лаптопа, че да се види. Аз ще ги връщам тия неща вече нагоре. И по желание сега можете да започнете да си ги цъкате. Така, откачам, закачам. Така. Тук може и така да си ги украсявате по желание. Аз мисля и така на разстояние да го направим с украсата, тъй като трябва да се спазва малко коледно, нали, да има дистанция, не да е коледно така. Може и с конец да си го вържете, но аз с конец мисля да не го връзвам. Чакайте. Сега малко така да мине. Штрак. Така, ето вижте от двете страни как стана. Долното. То е задължително, ако искате, ако сте почнали вече, така и да го завършите. Когато имате повече място, и така си цъквате по три пъти. Така, тук, цък, така, уважаеми зрители, аз опитвам по всякакъв начин да го украся, нали, че да е хубаво. В следващият епизод, който е в час по логика, уважаеми зрители, може да очаквате. А там за едно място в Мусачево да говорим. Чакайте, всъщност това може да го съединим. Искам да стане някакси отворено към обществото това. Ето така да видите. Ако може да го пусне така. Тук сега много се събра боклук, затова го отваряте. Така изсипвате. И продължаваме да го доукрасяваме, защото вижте още колко много ни остана. Така, ако не ме чувате да говоря, това е, защото ги слагам тия неща и ги свързвам. Уважаеми зрители, на края на този месец, нали, свършва годината, ще има годишни отчети, там ще ви показвам такива неща, които са за предаванията. Така че, моля ви, не го пропускайте това, защото тогава ще може да си давате ваши идеи за предавания, за класации, в кой канал да го очаквате. Така че, всичко останало в този канал ще може да... Така. От 18 до 20 часа ще бъде предаването на живо. Ще ви очаквам на 31 декември в не знам кога е това. Сега ще видя каква дата е.
31 в четвъртък, значи има и музиката, ама тогава ще се върне, всъщност музиката се възвръща на това. Сряда. Ще ви кажа по-натам, не знам сега. Четвъртък, ако е на 31, значи... Така. Сега трябва да ги докрасим. Уважаеми зрители, очаквайте на първи да се включим с лайва ни за честита нова година в 0 часа на 1 януари в 12 часа, така че така. Ами, уважаеми зрители, част по практика ни мина вече в това и тук само трябва да го докрасим. Едно. Ако може по-надолу две, ама то заби, защото е пълно. Така. Иначе, уважаеми зрители, имаме много време, докато се видим до края на годината с вас тук на предаването. Част по практика, част по логика и другите, част по политика. Така че не забравяйте предаванията, уважаеми зрители. Само да го смета тук, че да може да го изхвърля по-лесно после. Така. Ето ви, уважаеми зрители, това ви е, как да го кажа, без това тук накрая, или то всъщност така трябва да се... Не знам, това ви е като стойка нещо, дай така е хубава стойка да се слагате нещо. Сега ви оставям време да го видите и след малко приключвам с предаването. Уважаеми зрители, това беше епизод 13, сезон 1 на предаването Час по практика с мен Ники, днес на 3 декември в 18 часа, което е четвъртък. Ще се видим отново в събота от 19 часа. Така че съботата е 12 декември, значи на 12.12 ще ви очаквам. От 19.20 часа с мен Ники, от 19 на премиера, от 20 ще ви очаквам вече на живо, така че...
Камисо вече да завъртам и да привършваме с предаването. Ще ви го покажа след малко пак, като свършваме. Така че, уважаеми зрители, така, уважаеми зрители, това беше епизод 13 сезон 1 на предаването Час по практика, така че това беше от нас за днес на 3 декември от 18 часа в четвъртък. Ще се видим отново в събота на 5 декември в 19 часа на премиера, както днес, и от 20 часа вече на живо. Там ще ви покажа пак интересен проект. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Щях да кихна, уважаеми зрители, извинете. Така че, това беше всичко от нас за предаването Час по практика. Ще видите най-скорошното предаване, което мога да ви го кажа е... Аз и тук скоро и в тетрадката ще си го запиша. Час по политика започва от 7 декември, това е от другата седмица, така че не е скоро. Една седмица и можете до тогава. Час по медитация и релакс от сряда от 9. Иначе от понеделник 7 започва от другото, час по политика, но ще ви го кажа по-натам. Така че, уважаеми зрители, това беше предаването Час по практика с мен, Ники. Ще ви очаквам отново на 5 декември, точно в 19 часа с мен, Ники, което е в събота, 5 декември, 19 часа, на живо в 20, иначе на премиера в 19. Така, значи, уважаеми зрители, очаквайте ни на 5 декември в събота от 19 часа на премиера, първия редовен епизод, и вторият епизод, уважаеми зрители, продължението от първия, което, нали, епизод 14 е следващия, епизод 15 този на живо. Така че, уважаеми зрители, на епизод 15 ни очаквайте на живо вече в събота от 20 часа. Така че това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви, че ни избрахте в предаването Час по практика. Ще се видим отново от скоро, уважаеми зрители, в някое друго предаване на Час по практика. Така че благодарим ви, че се абонирахте и че ни избрахте. Благодарим ви за всичко, уважаеми зрители. Абонирайте се, харесайте. Ще се видим отново в събота на 5 декември от 19 часа на премиерен епизод и на жив епизод в 20 часа. Така че това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви, че ни избрахте. Благодарим ви, че избрахте Час по практика с мен, Ники. Ще се видим отново на 5 декември в 19-20 часа. Така че довиждане от нас, уважаеми зрители. Сега останете с програмата на TV World 1 телевизия Television и до скоро. Довиждане от нас, уважаеми зрители. Довиждане.